панел и днес ще оказвам къщи в Брукхевен. Не съм сама с сестра ми, тя някъде е там. Тази къща, ето я. И това долу са им предметите, които ще ни трябва. Чувал, бомба, бинокъл, фенер и такъв. Не, това е плик. Чувал. Ето е това. Пожеланията. Така. И е такъв клиент, за да не се виждаме толкова добре. И да. И здравейте, от мен. И аз съм сестрата на Нати и сега ще тръгваме. Мисля, че те отидеха на разходка, така че може да си... О, те са оставили отключено. Може би ще са тук. Да, не са тук. Ако дойда се крие в огледалото. Вземай ги. Бързо. Бързо. Така, бързо. Сега на... Ето. Мани. Дай. Набела ли? Опа! Това ли е? Няма, това не е тя. Какво? През гаража? Не е тя. През гаража много не слуша. Да те взема. Ох, тук трябва. Не. Нищо не Има бе, аз го грабя. да. Вземай ги. Аз не знам. Да, правилно. Та дойде вече. Не, но това е... Момчето също се прави. Аз така, така, сега на къща... Не. 19. АВВ. Към... АВВ. Сега първо проверявам дали има някой. Дей. Го. Няма, обаче тиха, не знам къде е тази къща. Не е тук. А къде е това сейф? Ко? Сейфа къде е? Няма го в тази къща. Между другото хора, къщите могат да снимат, така че видят още е кратко. Те се раха. Ело на 23-та. 23. Не искаш една стъба? Да, 21-та да е. Ще къде си? Вътре в гаража. Аз тук съм на желан гол. Така, готово. Аз съм на втория етаж, бързо на втория. Така, окей. Къде? Сейфо. На туалет. И тук има шанс. Бързо. Не, това е. Хора, няма пак ти за това. Бързо. На кое? Да, вече съм бавно. Така, на 23-та ела. Все пак същата къщата няма да има смисъл. Да. Хора, това е. Става. Не стане. Хора, това е за... Днес няма... Не.
много къщи. Не. Хотел има. Какъв хотел бе? Чакай малко. Май сбърках нещо, я. Не бе, няма нищо това. Не, на пета! Да, на пета, да. Не приключваме, не. Оп. А не, няма човек. Май, тук няма много сейф. И хора няма. Добре, ми хора, това беше за днес. Той. Няма. Не, това бе. Или може да е това? Ето го бе! Аз съм тук. Айде, хора. Това беше. Айде, тук да се опразнаваме. Мани. Ето ти на тебе, Мани. Айде. Мани. И хора, това беше от нас. И чао!